Видеокастът ни тази седмица започва с обещание за нещо много интересно, свързано с ергенът. Миналата седмица в предаването ни гостува Милица и докато с нея разговаряхме по теми, свързани с романтиката, страстта и драмите в реалитито, обърнахме внимание на една тема, която някак измести всичко останало. Мили разказа, че е била жертва на домашно насилие и ни разказа през какво е преминала. Една история, която не беше видяла бял свят в ефир до този момент. Така че днес е съвсем логично да направим продължение по темата. Ще си говорим за насилието във всичките му форми и възможни прояви. Без да губим време, започваме разговорът точно по тази тема. Първият ни гост е Иван Димов, който има особено мнение по темата и застава зад една изключително важна социална кауза. Добре дошъл, Иване! Благодаря, благодаря за поканата. Представихте кратичко, защото ми се иска ти самия да ни кажеш какво, по какъв начин всъщност се презентираш и защо е вярно, че имаш мнение по тази тема. По какъв начин темата за насилието, домашното насилие, насилие на жени те привлича и защо за теб е важна? То не ме привлича, то ме отблъсква всъщност, но в рамките на шегата. Аз, как се определям, предприемач, съм социален предприемач. През години съм правил доста предизвикателства спортни и те винаги са били обвързани с някаква кауза. Създател съм на една фондация в България, Single Step се казва, и за да стартирам фондацията, колко години станаха вече, 6-7, тогава избягах 12 маратона с 12 седмици с цел популяризация на идеята и събиране на първоначалните средства. След това правих още други предизвикателства, но сегашното предизвикателство се казва МРФ. Някои от вашите зрители, които тренират кросфит, знаят болезнено какво е МРФ. Но МРФ включва една миля бягане, километър и 600 метра, после 100 набирания, 200 лицеви опори, 300 клека и завършва пак с една миля бягане. И това се прави с жилетка от 10 кг. Това аз правя всеки ден през месец март, 31 дни. И е обвързано с каузата на фондация Improve, които работят с жени, сървайвърки на домашно насилие. По какъв начин едно спортно предизвикателство може да се обвърже с социална кауза? Да, всъщност съобщението тук и връзката с кросфит е, че един човек може да направи някой път дори много трудна стъпка, за да продължи напред с помощта на общността си. В кросфита всички тренировки са групови. Човекът, който свърши първи, отива и подпомага другите, които още тренират. И това е всъщност съобщението за подобна кампания, че никой не трябва да минава сам през един труден път, никой не трябва да се чувства самотен, защото може да разчита на енергията и на мотивацията на една общност около тях. Това е връзката, това е съобщението на кампанията ни Бъди герой. Тоест, ако правилно разбирам, посланието, което се отправя към всички жени, които или са в момента в ситуация да преживяват домашно насилие, или пък са излезли оттам, е по-скоро вдъхване на окуражаване. Тоест, да знаеш, че не си сам и каквото и да преживяваш, има някой, който би те подкрепил, за да преминеш. Абсолютно. Затова и не говорим и с основателката на фондация Improve, не говорим за жените, които са минали през много трудни моменти. Не говорим за тях като жертви, защото жертвата по някакъв начин означава, че ти даваш силата на някой друг. Тези жени са намерили сила първо в себе си и след това в тази общност, която съществува около тях, да направят тази трудна стъпка. Но да отговоря всъщност в началото, когато ме попита за моето мнение, аз винаги съм изпитвал някаква така неприязан вътрешна към всякаква форма на насилие, дали е физическо, дали е психическо, емоционално. Дали е между деца в училище, дали е между възрастни хора или пък възрастни към деца. За мен това е абсолютно неприемливо. И всъщност това е и емоционалната ми връзка с тази кампания, че
Когато един човек показва такова отношение към друг, дали е по физически начин или по емоционален начин тормози някой друг, това означава, че този човек, самият той или тя, има нещо, което има собствени проблеми и по този начин се изразяват към другия човек. Това винаги ме е дразнало и съм се опитвал с каквото мога да помогна. Всъщност, когато се заговори за домашно насилие и насилие в различните му форми, обикновено на преден план излизат жени. Mm-hmm. До някъде е разбираемо, тъй като в процентно съотношение жените са много по-голям процент потърпевши, отколкото мъже. Но на мен ми се струва много ценно мъжкото присъствие по такива теми. И всъщност теб и тези, които събираш около себе си, защото в предизвикателството, което тече в момента, да, виждам, че изключително много мъже се включват. Има ли място и каква е мъжката позиция по тази тема според теб? Естествено, че има място и отново аз не искам да го разглеждам като мъже срещу жени. Защото има предимно добри хора, има и предимно лоши хора. Нали? Аз се стремя да бъда предимно добър. И наистина не искам да правя това разграничение. Както и подхода на фондация Improve, с която сме си партнирали, те не са една група от жени мъже, мразци, така да го кажа. Те са правили и кампании за мъжкото психично здраве и физическо здраве също. Но отново, когато един човек агресира към друг човек, това за мен е неприемливо. А факта, че се включват и много други мъже в тази кампания, е наистина прекрасно. Защото показват съпричастност. Някои хора могат да си помислят, че това са едни неочаквани партньори и съмишленици на подобна кампания, но това са хора, на които им пука. И това може би е най-важното. Всъщност, спорта в голяма степен помага за сваляне нивата на стрес, по-малко агресия или пък тя си намира своя отдушник, доколкото знам. И казвайки агресия в по-общия смисъл, струва ми се, че напоследък, в последните години, като че ли много агресивни станахме, всеки един скандал някак или проблем се разрешава с повече викане, с някакси егото излиза на преден план, нали, ти кой си, аз кой съм, сега ще видиш. Това има ли изобщо начин и какъв е той да се урегулира? Спорт е един от вариантите. Спорт е абсолютно един от тях и аз го практикувам. Аз по принцип тренирам рано сутрин и ако не съм тренирал, съм много раздразнителен целия ден. Така че това е начин за канализиране на енергията си. Другият начин е просто се научи малко повече да слушаме и да чуваме. Когато някой път е много депресиращо, когато виждаш постове и коментари по социалните мрежи, където наистина едни и същи хора са винаги против едно и също нещо и обратното. И аз не мисля, че някога някой си е променил мнението базирано на Facebook спор, примерно. Но изливаме толкова много негативна енергия в тези спорове и коментари. Загубваме човешкото. Това, което няма да си позволим никога да го направим в такъв диалог. Някои хора мислят, че това е позволено и по социалните мрежи, което е грозно някой път. От една страна казват, че това е новия отдушник. Четох такова изследване преди още 2-3 години, тъй като това се задълбочава, но не е ново явление. И се твърдеше, че това може би е новия начин там да си излееш негодованието, негативизма, за да можеш едва ли не вече в нормалните отношения да си по-спокоен. Не мисля, че хората стават по-спокойно след като напишат нещо грозно на Фейсбук. Не знам, може би сме станали твърде нетърпеливи и арогантни за някои неща, че само ние знаем, само нашето мнение е правилно и всичко друго не ме интересува.
Аз уважавам твоето желание да не ги разделяме на мъже и жени, но знаеш и замислих се, че аз лично все още разделям, като изхождам от принципните характеристики, които са заложени в единия и в другия пол, и просто докато говорихме, сетих за ситуация, на която аз бях свидетел. Моя приятелка, ние сме в заведение, някакъв младеж я сваля. Като я сваля, имаш ли запалка? Да. Ми не, нямам запалка, аз не пуша. Сега тя му отказа, защото просто не искаше комуникация с него, но той 15 минути по-късно ни вижда пред заведението, тя е запалила цигара. Да. И неговата реакция беше изключително агресивна. Той дойде при нея и започна с достатъчно обидни думи да й обяснява как тя си е помислила, че може да му се прави неинтересна. И това нещо ескалира, а пред заведението има много хора. Да. Никой не реагира. Аз не знам и кое е правилно. Наистина, всяка ситуация е според зависи. Но в случая аз изпитах необходимост да се намеси и да застана срещу него. Т.е. аз бях една стена срещу него. Той не очакваше такава ответна реакция и се дръпна. Но се чудя, има ли правилен ход, ако видиш нещо такова да се развива пред теб? Аз мога да говоря за себе си, как аз бих реагирал, и отново, нали, това са хипотетични ситуации, но в случай, в който, ако видя такава ситуация, ако съм свидетел, особено пък ако има и, примерно, дете замесено, нали, в този смисъл, при всички случаи ще се намеся по някакъв начин, нали, но все пак не трябва да... Не е толкова просто черно и бяло, нали, винаги трябва да се намесва, защото в крайна сметка, ако видиш, че един човек се дави в бурно море и ти скочиш да го спасяваш, шанса и ти да се отдавиш е много голям. Така че просто трябва да прецениш, нали, кой може да помогне в тази ситуация повече. Но в конкретната ситуация, която ти описваш, аз бих се намесил. Това е абсолютно недопустимо и това всъщност е подхода към едно були, към един агресор. Просто да застанеш пред него и да кажеш, това не е окей. И те се дръпват, защото всичките тези смели хора всъщност са едни страхливци. На мен ми харесва, че отваряме и тази част от темата, защото много често, когато се говори за насилие, го свързваме наистина с тези много крайни проявления. Снимките, които се публикуват по медиите, са на много тежко пребити жени обикновено, но не винаги това е агресията. Тя може да се прояви на много нива и в много ситуации. И ние трябва да имаме позиция, според мен, за всяка една ситуация. Тоест, ако нещо е недопустимо, макар че в лека форма, то е недопустимо. Много често думите, емоционалният тормоз остава много по-дълбоки следи, отколкото физическо нараняване, защото болка, физическата болка идва и минава, другото остава, защото го мислиш постоянно, и много често има огромно влияние върху как ти се възприемаш като човек, за самочувствието ти, за погледа ти към света, за мотивацията, и това е убийствено. И всъщност това е да създадеш някаква форма на подкрепа на хората, които преминават през този труден период. Това е ключово важно. Да, за да знаеш, че имаш подкрепа, да не се притесняваш, че си сам и да не смееш да реагираш. Абсолютно. Be a Hero е една слова на кампанията. Да. Бъди герой. Да. Всъщност, звучи много готино и си мисля, че е наистина силна подкрепа, ако някой, който прави нещо супер яко. Това предизвикателство мърв, аз не съм се осмелявала до сега да го правя, но е много тежко физическо предизвикателство. Някой, който е влязъл в тази роля да предизвика себе си и да преодолее нещо, той да застане и да ти каже, бъди смел, бъди героя в собствения си живот, звучи много мотивиращо. Всяко предизвикателство всъщност е много лично, защото ти предизвикваш себе си и наистина зависи от ти в каква ситуация си. За някой предизвикателството може да бъде да направи 2000 крачки на ден, защото никога не е бил физически активен. Това е също толкова важно и толкова трудно за този човек, колкото и това, което аз правя в момента. В момента правя моето предизвикателство, като така в групата, която сме създали на Фейсбук, всеки човек си е поставил
тяхно собствено предизвикателство, което следват, което ги мотивира и използват всъщност силата на тази малка общност, която сме създали във Facebook групата, да ги мотивира. Така че, може би най-простото съобщение е, че да, това, което правя и се предизвиквам с него е трудно физически, но пък трудното си заслужава, за да покажеш съпричастие и подкрепа. Няма как да пропусна да кажа нещо, което на мен ми струва като много умна мисъл. Нещо, което забравяме според мен в последно време, но всъщност тялото се подчинява на съзнанието. Абсолютно. Аз съм бягал доста маратони също през годините и нали, има такава поговорка, че може да си най-литният маратонец на света, винаги удръж стената, прословутата стена. И там е много ключово дали тя ще те удари и ти ще паднеш или просто това ще помогне на тялото да си кажеш да, ето, дойде момента, трябва да го превъзмогнеш и да свършиш. Много ти благодаря за този разговор. Аз мисля, че ще се виждаме отново, защото всяка една социална кауза, която има смисъл, за мен трябва да бъде разглеждана в колкото се може повече детайли. За съжаление, темата за насилието е от тези теми, които няма как да бъдат изчерпани в едно интервю. Така че ще се виждаме отново. Разговора по темата продължаваме с една изключителна жена, която е ментор в програма за жени, претърпели домашно насилие, жени-сървайвари. Тя има успешна кариера като модел и има своята лична история, свързана с съвместен живот с насилник. Продължила цели 14 години. На гости днес ми е Диана Николова. С нея ще разгледаме много аспекти на темата за насилието. Започнахме малко по-рано с Иван, но с теб, Диана, първо добре дошла. Благодаря. Имам толкова много въпроси, на които търси отговор, че бих искала с теб да ги разгледаме всички или поне колкото успеем максимално. Аз трябва да си призная, че за да се подготвя за разговора с теб, изгледах не едно твое интервю. Ти свободно и активно говориш по темата за домашното насилие. И докато гледах вчера, ми изскочи на първо място един въпрос. Ти няколко пъти, разказвайки своята лична история, започваш от първата ситуация, когато си била вече бременна, в която насилието фактически се е случило. Но ми се струва и ми се иска да те попитам, там ли започва? Или предварително има знаци, които можем да видим? Къде започва насилието, което дефинираме като такова? За съжаление, насилието започва много преди това. Преди реално физическо, емоционално. Започва с много малки неща, много почти незабележими. Неща, които смяташ, че са признак на любов, на признателност, на загриженост. Много често жените се объркват с това, защото си казват, ами той ме обича, затова ме търси толкова често, затова ми звъни толкова често по телефона, иска да прекарваме повече време заедно, затова иска да остана вкъщи, не да отивам с приятелите си на кафе. Всяко едно такова малко ограничение, аз не казвам, че не трябва да прекарваш време с любимите си хора, не ме разбирайте погрешно, но има една малка граница такава, която е тънка и много лесно се прескача и жените не се усещат, защото всичко ти е розово, любен си, харесваш го този човек, искаш да прекараш, разбира се, някакво време с него. Не идва момент, в който имаш нужда от време за себе си, от време за приятелите си. И точно тогава идва този момент, в който този човек започва да те спира. С малки, мънички фрази. И мисля си, примерно, струва ми се, че съм чувала, а и много приятелки са разказвали, защото смятам, че няма жена, която да не е била в ситуация. Дали е останала в ситуация на насилие или е излязла на време, е отделен въпрос, но смятам, че всяка една жена в някакъв момент имала досег. Това, за което се сещам като реплика, която ми се струва червена лампа, е опита за промяна на човек. Много си готина, ама ако направиш това по-добре, или ако промениш това в себе си, още повече ще харесвам. Това също е като опит за подмяна на твоята действителност, твоя начин на разсъждение, твоето облекло, твоето поведение, такъв тип корекции могат да влязат в тази класификация на червени знаци, които... Принципно да, и много често това се случва, но и като жени сме склонни да правим промени в себе си, защото харесваме човека отсреща.
не слагаме бариерата и границата там, където трябва да бъде, и тя се размива. Разбира се, че винаги е добре, ако слуша определен тип музика и ти слушаш същата, да си съвпаднете, но не би трябвало да променяш външния си вид и себе си, това как ти се чувстваш. Ако нещо във връзката те кара да се чувстваш недобре, по начин, по който ти дава натиск, натискате да промениш нещо, мисля, че не е окей. Защото ми се е случвало много пъти да аз слушам определена музика, а отсреща има коментара, бе, това е много тъпо, защо не слушаш еди каква си музика, нали? Съвсем елементарен, малък коментар, който те кара обаче да се чувстваш зле, защото следващия път, когато си пуснеш музиката, това усещане, че тя не струва и че това, което ти слушаш, не струва, те преследва. Да, има ги, много манички неща са. Да, а пък ако откажеш да спреш да слушаш тази музика, която ти харесва, следва факта, че няма да прекарвате време заедно, когато ти слушаш твоята любима музика, защото той не я приема като такава. Или ще мрънка. Ще каже, абе, махни го тоя, нали, махни това нещо, не ми се слуша, много е тъпо, много е смотано, не искам да го слушам. Много е често срещано. Това и интересите. Не винаги в двама души интересите могат да се съвпаднат, но трябва да уважаваш интересите на отсрещния човек. Независимо от това дали той слуша класическа музика или друга, ако това е чак такъв голям проблем за теб, ами разбира се, че няма да промениш човека. Просто ще намериш друг човек, с който да си пасваш по-добре, наистина. Тоест, ако можем да обобщим, за да направим разлика между нормалната ситуация и тази, която не е съвсем нормална, в тази, която не е съвсем нормална, не търсим компромис и разбирателство, уважение, с уважение към други да намерим баланс в нашите интереси и това, което харесва един, и това, което харесва другия, а по-скоро се опитваме да променим интересите на другия, за да пасне на нашите желания. Точно така, и насилствено караме човека да се чувства зле от собствените си избори и собствените си интереси, което със сигурност прави нещата доста зле още в началото. Ще си говорим с Диана много за първите признаци, за това какво означава да си ранобудна и има ли изход, ако се окажеш в ситуация вече в напреднала фаза. Останете с нас и след рекламите. Преди рекламите на гости в студиото дойде Диана Николова. Една изключително интересна жена. Аз много мислих как да те представя. Но ти с толкова много описания можеш да бъдеш представена, че не си избрах. Но бих искала ти да представиш себе си. Ами, аз наистина имам много лица. Това обаче, с което най-много обичам да се занимавам, е факта, че съм модел на първо място. Тази моделска кариера е преплетена с моята лична история и затова станах част и от Improv. Така че двете дейности, които извършвам, се преплитат една в друга доста добре и се допълват в интерес на истината. Така че като модел и като човек, който излиза пред камера често и има глас към повече хора, пък мога да пренеса каузата и да я донеса до повече хора. Точно за това си говорихме преди прекъсването, за това, че има, да, ситуации, които са обичайни, когато двама души влязат във връзка и има обаче едни такива първи сигнали, които могат да ни подскажат, че срещу нас стои човек, който може би ще се окаже насилник. Всъщност, какъв е правилният термин? Ние, когато се подготвяхме за предаването, много пъти се чудихме думата с насилие, с какво можем да я заменим. Има ли синоними на тази дума? Токсичност. Това е една отрова общо взето, която започваш да приемаш в един момент и тя се разпространява във всичко около теб, в целият ти живот. В абсолютно всеки аспект от твоя живот. Много често, когато се каже насилие, домашно насилие, хората го свързват с крайните му прояви. Пребити жени, насинени, счупени скули. Всъщност насилието има различни форми. То може да бъде различни видове насилие. Можем ли да започнем от там? Всъщност, какво се дефинира като насилие? Много различни, както каза, има. За съжаление, насякъде в социума се познават едни плакати, точно с тези бити жени, с които ние не искаме да се отъждествяваме, поради простата причина, че
Първо, насилието не е само физическо, много често то е емоционално и хиляди жени не се припознават даже в това. Има даже доброволки, които са идвали при нас и започвайки да работят и да помагат, осъзнават, че всъщност са в връзка с токсичен човек. Така че много от самите сигнали са емоционални. Физическото насилие може дори да не настъпи. Или да настъпи в много по-късен етап, но просто в началото всичко е емоционално. Има икономическо насилие също така. То е включено към тези неща. Те се припокриват се. И да не забравяме, че има и сексуално насилие в тези връзки, което пък се приема много, много различно от хората, защото казваме, ами какво сексуално насилие, вие нали сте си заедно. Нали, смисъл, не го приемат наистина сериозно, а то е силно емоционално разтърсване, защото в крайна сметка, когато кажеш не, значи не. И много са. Много видове насилие може да има. Една наша зрителка наскоро коментирахме подобна тема и тя каза, че нали, от една страна сексуалното насилие, когато те насилва да правиш нещо, но може ли сексуално насилие да бъде и това да те кара да се чувстваш неудобно със своята сексуалност? Защото това, което тя разказа, беше как на нея непрекъснато и се е повтаряло, че тя не става и без това не е сексуална, пък и не го възбужда много и по-скоро тук е в тази посока. Нали, аз те лишавам от секс, защото съм решил себе си да лиша от него, като съм те избрал за свой партньор, така че много не ми мрънка и без това не ставаш. Нали, ама пък се обичаме и сме заедно. Това може ли също да се разгледа като сексуално насилие? По-скоро минава към емоционалното насилие. Насилието, което е на база, нали, секс, по-скоро идва в момент, в който вече има акт и той може да направи някакъв коментар относно това как се движиш, как изглеждаш, как ти изглежда тялото. Нещо, което би могло да съсипе усещането на момента, първо, и второ, емоционално да те травмира, така че ти тази част от тялото си после да не я харесаш или да не я показваш. Доста често се случва и това. Какво стои зад, да, емоционално насилие, психическия тормоз? Има психически, има насилие. Икономическо насилие. От личен мой опит мога да кажа, че аз съм изпитала абсолютно всичките, които споменахме. Има ли градация или те вървят заедно? Сякаш започва с коментари за външния вид, с коментари къде сега ще ходиш, с кой си. Започват по-чести обаждания, поне в моя личен случай беше такъв. Започваше да се обажда постоянно по телефона. В първия момент си мислих, че той просто много иска да е с мен. Така че това е един контрол. Във всяка една сфера токсичният човек иска да има контрол върху теб. Икономически също. Абе, какво ще работиш сега? Аз ще издържам цялото семейство. Ето сега ще ти помагам, ще ти издържам. И жената напуска работа и попада в една ситуация, в която мъжът или жената, и между другото и по двата начина работи, не е само към жени. Така че партньора в случая може да каже, абе, аз каквото изкарам, това ще е, и започва да те спира от работа. Нямаш доходи и всъщност е много трудно да напуснеш, защото нямайки доходи, ти нямаш и сигурност, никаква финансова. Да, аз когато съм си говорила с различни жени по тази тема, една история, която ми се е запечатала, по същия начин тя напуска работа, но не защото той казва, че трябва да напусне, а се започва много по-отдалеч. Ти сега това да се занимаваш с него, то до нещо добро ще доведе ли, то няма развитие. Твоята работа е повече хоби. И даже, понеже много често като говорим за това и хората очакват да чуят някаква категорична фраза, дето е това, ако го чуеш, нали, това е сигнал. Но то може по много заобиколни пътища да стигнеш до същата ситуация. Може ли, ако трябва да направим някакво обобщение, това да е ситуация, в която ти предаваш контрола? Тоест, оставяш се някой да взема решение вместо теб, да ти казва ти как се чувстваш, да ти казва как да живееш? Може, но започва с много малки стъпчици, с много мънички неща. Точно и с работата. Ами, ако искаш напусни тази работа, ще имаш повече време за хобито си. В смисъл, всеки един човек иска да има повече време за хобито си, по дяволите. Така че в първия момент си казваш, ама той е принц, той е страхотен, ето помагам и аз ще си напусна, ще си занимавам с хобито, ще ми обрисува една картина, която всъщност няма да се случи. Много често тези хора са манипулатори.
изключително добри и ти обрисуват едно бъдеще, което всъщност няма да имате. Много жени си падат точно по това и докато им се описва и те си представят, всеки един човек иска да живее по-добре, всеки един човек иска да постигне мечтите си и да работи това, което обича. Но наистина трябва да имаш своята си свобода. Тук я губиш, тук губиш себе си. Малко по малко всяка една стъпка, една частица, която губиш от себе си, в един момент просто те няма. А доброволно ли става това? Защото все пак човека усреща, предприема някакви крачки, по някакъв начин налага този тормоз върху нас, но ние все пак се съгласяваме очевидно, за да го допуснем. В началото е доброволно. В началото е така представено, че от твоя страна е доброволно. В един момент обаче, когато самият ти осъзнаеш, че това не е това, което ти си искал и направиш стъпката да получиш това, което искаш, тогава ти се отказва и почва по-рязко, нали, да се случват нещата. Тогава вече идват и по-сериозните наранявания, така да го кажа. И чувството за вина, то ме винаги присъства. Когато, може би аз бърках тук, то може би за добро ми казва, че трябва да променя външния си вид. Той за добро ми казва, че трябва да напусна работа и да се развивам в посока на хобито си или на нещо друго в себе си. Може би е прав. Да, може би е прав. Аз съм живяла 30 и кусор години без да го осъзнавам и добре, че дойде той да ми каже как трябва. Но това усещане за вина ми се струва, че винаги изкача. Първо то изкача и второ то се засилва от самия токсичен човек. Много често се случва, когато има някаква ситуация, която не е окей, лично ще споделя, излизали сме на заведение само двамата и в момента, в който излезнем, и той започва да обръща внимание на всички жени, които са в заведението, да целува ръце, да прави комплименти, което за една жена, стоейки, не е приятно. И тогава казвам, и ти си истеричка. Ти не си в час, аз просто ги уважавам тези жени. Той прави едни малки стъпки, които ти разбираш, че не са редни. Ти ги виждаш. Това е абсолютно нередно, което се случва. Но той ти вменява, че всъщност ти си тази, която преувеличава. Ти си тази, която не е в час. Нали? И всяка една такава ситуация обръща по този начин. И малко по малко пак говорим за стъпките и пак говорим за капките. То става море и започваш да се давиш в него. Защото всяко едно нещо ти вече започваш да изпитваш вина. Оттам започва вече с коментари, че ти не ставаш и си глупава. И така. Ситуация, за която знам, във връзка с това, което казваш, е обяд. Тя иска да говорят. Той не иска да говори. Той няма нужда да комуникират и да си изглаждат отношението, но склонила е да излязат на обяд, при което покрай емоцията, която бушува в жената, тя все пак иска да говори, на нея не и се обядва. На нея и се говори. Понеже той отказва, тя се разплаква по средата на ресторанта и той казва, ето заради това, повече степ няма да изляза на обяд. Ти ме злепоставяш. Което от другата страна е прието изключително като голям товар, който се стоварва на плещите. Точно това, за което говориш, ми се струва, че... Неглижирането на чувствата също е насилие. Неглижирането на отсрещния човек, неприемане на разговори с него, когато е разстроен, това също може да се приема за емоционален тормоз. Много често се е случвало даже при деца, когато майката отказва да говори с детето и айде махни се от тука. Това разбира се, че е тормоз. Покрай COVID, като че ли станаха повече гласно се даде на повече случаи, свързани с домашното насилие. Какво е наблюдението ви в МПРУ? Вие работите от много години вече с български жени. Като цяло проблема винаги е съществувал. Просто в миналото сигналите не бяха толкова много, просто защото не се говореше по темата. Сега има повече сигнали, откакто се говори все повече и все повече жени се престрашават да споделят нещата, които им се случват. Другото, което е, по време на COVID нещата бяха изолирани. Всеки един от нас знае колко е трудно да си останеш вкъщи с децата, с партньора или може би само с партньора и да прекарваш 24/7 плътно с него.
За един токсичен човек това е много добър случай, но това го изнервя. Така че да, може би да има увеличение, поради простата причина, че хората прекарват повече време заедно и има малко повече търкане. А на какво се дължи тази смелост да се дава повече гласност, т.е. повече жени да излязат напред и да кажат, че са преживели подобно нещо? Откъде идва тази сила? За мен специално идва от там, че бих искала други жени да не са на моето място и да ги предпазва от това, което на мен се случи. Не може да предпази всички, но съм убедена, че слушайки ме и сега, и преди, има жени, които дори малко ще им дойде една искра, нали, такава в тъмнината и ще кажат, абе, може би аз мога. Наистина могат. Това ме кара да се върнем към първите знаци, там откъдето тръгна цялата тема. Всеки, който иска по-подробно да ги прочете, защото е трудно да се запомни всичко, което се коментира. А на сайта на Improve също могат да се намерят. Хаштаг Ранобудна е начин, по който да стигнете до тази информация. Изобщо много признаци са. Ние минахме през няколко от тях. Това да се чувстваш виновен, да се чувстваш недобре със себе си, да се чувстваш провален. Можем да кажем, че и това е признак. И в началото се започва постепенно, докато нещата станат толкова зле, че си мислиш, че няма изход. Това ли е всъщност стратегията? Стратегията е да те откъсне от всичко познато. Винаги на всеки един токсичен човек стратегията е тази. Да нямаш приятели, на които да можеш да разчиташ, да нямаш роднини, на които да можеш да разчиташ, да нямаш приятелски кръг и подкрепяща мрежа, на която да можеш да разчиташ. Той разчита на това, че ще може да те оплете, ако имаш достатъчно хора около себе си, приятели, роднини, мрежа, всички ще могат да ти кажат, нали, и да поговорят с теб, да се виждате по-често, да ти кажат, че всъщност си добра в това, което правиш. Този човек обикновено те смазва. Малко по малко първо изнася всичко от теб и казва, ти за това не ставаш, ти за другото не ставаш, и ти в един момент се чувстваш, че всъщност за нищо не ставаш. Преди това, разбира се, си работила. Пак казвам, насилието няма социален статус. Още един път ще се повторя, може би съм го казвала някъде другаде, но наистина няма социален статус. Има съвсем различни жени от съвсем различни сфери на дейност, които могат да попаднат в тази ситуация. Ами да. Ето, гледате сега теб, зрителите, интелигентна, умна, красива, борбена, преодолява си много и излизаш, вече събрала сили, нали, говориш, даваш гласност на една толкова тежка за разговори тема. И след това разбираме, че ти 14 години си живяла в такава токсична връзка и въпросът е как се случва това. Нали, точно там, където ти тръгна, само на глуповите ли им се случва? Не, на всеки може да му се случи. При теб как се случи? Аз бях много млада първо. Аз бях на 19 години. Мъжът, който беше до мен, беше на много повече. Може би това трябва да е също един ред флаг, който трябваше да ми е светнал тогава, но като едно младо момиче не съм се замислила за тези неща първоначално. Всичко започва много красиво. С много комплименти, с много подаръци, с много красиви неща. Всяка една жена иска внимание, разбира се, да я водят в различни заведения, да й помагат. Наистина всичко започна много красиво. И след това, пак казвам, с мъничките стъпчици, с леките коментари. Къде сега си се наконтила да излизаш? Абе, я по-добре си остани тук, сега къде ще ходиш? Относно това за вината ми се е случвало. Точно на рождения ми ден, една от годините, се наложи да работя за него, защото той каза, всъщност ме обвини и каза, и какво сега? Вместо да дойдеш да ми помогнеш, ти ще седиш и си вееш тук краката. Нали? Смисъл, вкарва ти чувство на вина, че ти си един безделник, един човек, от който нищо не става, и вместо да свършиш някаква работа, ти седиш. Така че наистина вменява се едно чувство, че ти не ставаш и че всъщност няма кой да те обича, ако той не е. И това е потъващо усещане. Това е една спирала, която слиза надолу. Няма нагоре, има само надолу и единствено приятелите ти, хората, които са около теб, които са останали, могат да те извадат от това и да ти кажат, че всъщност не е точно така и трябва да повярваш в себе си.
Има ли значение какъв пример е виждал в детството си човек? Тоест, ако, да кажем, имаме пример на здравото семейство, в което отношенията между бащата и майката са нормални, това би ли ни предпазило в по-голяма степен от това да допуснем да сме в такива отношения? Тоест, може ли да направим границата по-лесно? Мисля, че да. Мисля, че да, защото когато растеш в токсична среда и в токсични отношения, приемаш това за нормално. Знаем, че всяка една ситуация ти се вижда нормална, ти си едно малко дете, боготвориш тези двама души, които се карат и да не дава, нали, се бият и си казваш, това е, това е, нали, те си се разбират и в един момент, когато пораснеш, търсиш този модел на поведение. Несъзнателно е. В смисъл, никой не иска да бъде тормозен, разбира се, не е просто. Това е подсъзнателно. Приемаш го за окей, приемаш го за нормално. А има ли правилен начин как да постъпим, ако виждаме, че на някой наш близък му се случва нещо такова? И изобщо, как се казва на човек, че ти виждаш нещо, което той не вижда? Защото обикновено, докато си вътре в ситуацията, не можеш да я оцениш така, както един твой приятел отстрани може да погледне и ти каже, тук нещо не е наред. Но има ли правилни думи, които да използваме? Правилен начин да комуникираме това, за да ни чуе човека отсреща, а не да започне да се защитава и да реагира агресивно на нашия опит за помощ? Мога да създадат лични примери. Много често съм го използвала това нещо с приятелки, които са били в конкретна ситуация. Тя ми разказва какво се случва и аз си казвам на свой ред, какво ми се е случило и как това не е окей за мен. Аз считам, че това не е нормално. И че тя като жена заслужава нещо по-добро като отношение. Смятам, че това отношение не е окей. Смятам, че ако се подходи от гледна точка на това, бе, не, тоя не става, нали? А по-скоро да кажеш на жената, че тя трябва да намери нещо по-добро. В смисъл, това не е коректното отношение към нея. Тя не заслужава това отношение. Тя би трябвало да бъде с човек, който да се държи по определен друг начин с нея. Това не е окей. Но в никакъв случай, ма не, махни го този. Това е защитен механизъм за човека на среща. В момента, в който кажеш, абе, махни го този, тя казва, ама аз си го харесвам, нали? И това заключва. Но това е едното. И другото е, че много често роднини, приятели, има едно връщане няколко пъти в тази връзка. Всяка една жена минава поне 4-5 пъти се връща в тази връзка и с всяка една стъпка, с всяко едно връщане, почва да осъзнава по-малко и по-малко, по-малко, за да излезе от тази ситуация. И хората обикновено обаче си тръгват, защото си казват, ама тя се връща да се оправя, ти явно са си окей заедно. Това, което могат да направят, са, те не могат да извадят от тази ситуация в случая. Те не могат да направят тази стъпка за нея. Няма как. Но могат да кажат, ние сме тук за теб. Не си сама. Ако решиш, сподели, ние сме тук. Нали? Просто да не си отидете да кажат, ако следващия път се върнеш, аз няма тук, нали, да бъда. Нека да бъдат до нея, но просто да я слушват и да не вземат решенията вместо нея. Просто трябва тя да си ги вземе. Много ти благодаря за това, че беше днес при нас. Този разговор мисля, че ще има и своето продължение, но надявам се това, което успяхме да кажем, да е било ценно поне за един човек, който ни гледа в този момент и за повече, още по-добре. Наистина благодаря ти, че беше при нас днес. Благодаря и аз много. Останете с нас и след рекламите, когато сме ви подготвили нещо интересно и свързано с предаването Ергенът. На диванчето до мен сега трябваше да бъде Евгения, която тази седмица не получи роза и отпадна от предаването Ергена. За съжаление, поради непредвидени обстоятелства, тя не успя да бъде тук с нас. Това обаче не ми спира и сега с психолога Лилия Стефанова ще обсъдим образа и поведението, което видяхме от нея в Ергена. Лили, добре дошла! Благодаря, радвам се, че съм отново тук. И аз се радвам и ти предлагам, тъй като Евгения я няма, да започнем от това, което видяхме от нея. Първото, с което се презентира, беше визитката й. И на мен ми е много интересно, мисля, че ти като професионалист можеш да кажеш какво можем да видим в характера на един човек от начина, по който той се представя. И изобщо възможно ли е от първите 10 изречения, които чуем той да произнася, да си направим някакви заключения за него?
За мен лично е възможно, тъй като информацията, която първично споделя един човек, особено ако предварително не се е подготвил много умело за това, е обикновено най-чистата и истинска такава, която идва от дълбините на душата му. Разбира се, когато говорим за такъв голям проект, какъвто е реалити форматът Ергенът, е доста относително дали това е така или не, защото предполагам, че все пак те са търсили така да излезе най-доброто от човека, да звучи и да изглежда по един достоен начин. Но въпреки всичко на мен като психолог, разбира се, ми направи впечатление, че тя също е психолог. И първият въпрос, който си зададох и който бях подготвила да задам лично на нея, е именно това, дали нашата професия помага или вреди в един такъв реалити формат. Като, честно казано, до ден днешен не мога да си отговоря, защото не можах така да видя разгръщане поведенческо от нейна страна, за да имам някаква опорна точка, на която да стъпя. Но като изключим това, както ти каза за визуалните аспекти, ми направи впечатление ветрилото, което няма как да не споменем, доста емблематично и запомнящо се, бих казала, че... Всъщност на какво може да е символ едно ветрило? На фриволност, да кажем на така типична женска енергия, на лекота, на нещо, което сякаш ни връща с един дъх много-много години назад, когато ветрилото е било неизменна част от женския туалет. Не знам, чисто поведенчески аспект може да бъде и намаляване на тревожността. Тъй като, знаеш, в различни нации и култури хората използват какви ли не неща. Ветрила, броеници, различни други аксесуари, които да седат в ръцете им и всъщност да отклоняват вниманието им от неща, които ги натоварват в този момент. Веднага оставих химикалката, за да не се приеме като символ на нещо, което ме спасява. Беше ми интересно, ти каза, обърнала си внимание на това, че е психолог. На мен пък ми стана интересно, тя се определя като бизнес дама и се зачудих какъв би трябвало и какъв е всъщност образа на една успешна бизнес дама. Има ли някакви общи характеристики, които можем да извадим според теб? Наскоро ми попадна една книга, която е за 80 много велики жени в бизнеса, които са успели да постигнат буквално империя от власт и финанси. И сякаш там общия лайтмотив беше това, че те никога не са се отказвали и каквото и да се е случвало, са продължавали да се борят. Така че със сигурност това би било свързващ образ на бизнес дамите. И си мисля, че когато човек визира себе си в това число, би следвало да се заяви с постижения. Защото бизнес като понятие винаги е лесно да се каже, но практически е много трудно да се изпълни и да се защити във времето. А дали в една ситуация, в която една жена е начело на бизнес, успешен, неуспешен, няма значение, но тя движи някакъв бизнес, жената като образ, дали и е по-лесно да работи с мъже или по-скоро това е повече предизвикателство? Аз това, което видях от визитката на Евгения, тя каза, че носи предимно рокли, ветрилото, което обсъдихме, токчетата, т.е. тя допълва своя женски образ и е в своята женственост. Дали това помага или пречи при работата с мъже? Тъй като и аз работя с мъже, то не е малко на брой, бих казала, че това може само да пречи, защото мъжете като цяло трудно допускат нови хора, без значение дали те са мъже или жени. И в един мъжки свят си мисля лично аз, поне така попадайки в спортна сфера и то футбол, че роклите нямат никакво място, те изглеждат неуместно и неадекватно. Разбира се, това е конкретно за тази среда. Сега не знам тя точно в какъв бизнес е и с какви хора е обградена. Ако действително говорим за корпоративен свят, там строгите бизнес рокли, тип молив, с така биха могли да намерят отражение, но чисто женствените рокли също съм на мнение, че нямат никакво място и дори по етикет някакси не са възприети. И друго се чудих, докато така проучвах образа на Евгения, тъй като я очаквахме днес да е тук и аз се подготвих старателно с въпроси, но направи ми впечатление
поне на мен ми се струва малко като разминаване. От една страна, заявката е за човек, който е успешен, който е свикнал да движи нещата, да бъде отпред, да взима бързи решения. В същото време в Ергена не успяхме да видим много от нея. Даже тази седмица почти нищо аз не видях от нея. Някакси присъствието ѝ се губеше. И това малко ме озадачи. Как човек, който идва с такава заявка за своя характер и дейност в живота, изведнъж се губи на фона на останалите в предаването. Да, по принцип не би следвало да бъде така. И ние действително станахме свидетели на избягващо поведение. Защото тя някакси не се заяви коя е, каква е, какво харесва, какво не харесва. Присъстваше там, но моето усещане беше, че е само тялом, духом някъде другаде. Какво да ти кажа? Странно е и за мен беше предизвикателство какво точно да я попитам, защото аз също като теб не съм видяла почти нищо. Включително интеракциите с Ергенът бяха изключително малко, почти не се сещам за такива. Да. Да. Отделно, когато назряваха конфликти, също тя по никакъв начин не участвала в тях. Тоест, ние не можем да по никакъв начин да си обясним какво изповядва тя, как гледа на света, какви са нейните ценности. Защото всяко едно заявяване в конфликтна среда всъщност показва кои сме ние. И то показва кои сме ние в дълбочина, защото, както и миналия път казахме, негативното вади най-чистото от нас като същност. Но по отношение на това, което казваш за бизнеса, ръководенето на хора и в същото време избягващото поведение, аз трудно ги виждам на едно място. Защото в това число попадам и аз. Аз също имам сдружение, което менажирам с моята колега Кет Иванова вече 5 години и се борим с всички предизвикателства от най-битов характер до административни, счетоводни, юридически и всякакви други. И знам, макар и с такъв малък бизнес, колко необходимо е човек да се заявява и да бъде там физически. Защото аз това много пъти, нали, когато си говоря с хората, те казват, айде сега да тръгнем да пътуваме, примерно да отидем 30 дни на Бали. Няма как да стане. Просто няма как да стане, защото отсъствието физическото ти от бизнеса предлага огромни рискове. Първо, в частен бизнес, какъвто е нашия, това е отлив на клиенти. Когато 30 дни те не могат в крайна сметка да те видят и да те намерят, може след това въобще да не те потърсят. Отделно си такът всякакви други неща, които изискват нашето участие. И затова малко трудно репрезентирам двете неща на куп. Хем избягващо поведение, хем сериозен бизнес, хем дълго отсъствие от този бизнес, хем в същото време не стана ясно какъв е този бизнес. Нали, той не е афиширан с точно название в каква сфера и какво прави. Интересно е това, което коментираме. Според мен доста въпроси изкачат около личността на Евгения. Аз се чудя и защо някакси избягва да даде отговорите. За мен е неясно, аз ако взема решение да вляза в предаване, си представям да съм в ситуация, в която ми е напълно ясно какво се очаква да се случи и да вляза с ясното съзнание. Някакси не ми се вярва, че някой е влязал там и изведнъж се е изненадал, че около него има камери или той влиза в някакви ситуации. Ще дадем силно шанс на Евгения, ако в някакъв момент намери време в натоварената си програма да се присъедини. Ще й зададем всички тези въпроси и може да получим отговори. Но говорейки за поведение и за присъствие в предаването, нещо, което ми беше интересно и няма как да пропусна да обсъдя с теб, е вчерашната ситуация в тази седмица епизода, в един от епизодите, видяхме как една група момичета са поканени на събитие, друга група момичета не са поканени. Но едно от момичетата, Валерия, реши да се промъкне на партито на останалите. Сега това е как се приема по-скоро? Нямам отговор на този въпрос като проява на смелост, заявка, че имаш интерес към Ергена и искаш той да е сигурен, че имаш интерес и се бориш за него. Или по-скоро е натрапване, защото пък ако не си поканен, трябва ли да на сила да влезеш? Сега всеки ще го погледне това нещо през собствената си призма на възприятие на света. Лично за мен това беше един акт на сила и на доминация. Нещо, което в животинския свят обикновено се приема доста дистриктивно.
когато един индивид опитва да доминира всички други с цел надмощие. Това беше моето субективно усещане. Лично за мен това поведение, когато говорим за такива формати, може да бъде в някаква степен и успешно, но много зависи от другите хора, защото ако там има хора, които са лидери, които са силни като характер, много отвержено защитават каузата за достоинство и чест, може да назре страхотен конфликт. Ако, разбира се, те са по-интровертни, по-неуверени, така по-готови към компромиси, в някаква степен проявяват конформизъм, тогава би било окей и действително тя може да окаже доминация върху тях. Лично моето субективно усещане е, че това поведение мен много ще ме подразни. Ако съм аз вътре, познавайки себе си и знаеки какъв е характера ми, така доста твърд и категоричен, много ще ме подразни. А и някак си в живота лично аз съм се научила да спазвам правила. И когато ми се каже, че това е така и трябва да бъде така, то е така. Аз не се опитвам да го променям. Когато играя, нали, по някакви така характеристики, т.е. на работно място или в случая този формат, той пак е обвързващ. Защото ако всеки реши да прави каквото си иска, нали, вече си друг път сме го засягали този въпрос, какво ще стане? Анархия. Те буквално ще се избият там. Да. В същото време пък хората, които живеят по правила, казват, че са скучни, ограничени, т.е. може би пък някой вижда в нея проява на героизъм дори да потъпчеш правилата, защото то си носи рискове. Аз, докато се случваше ситуацията, се чудех дали ако съм в ролята на Евгений и някой се е почувствал обвързан с мен, без да сме обвързани и дойде, натрапи се в моето пространство, как бих реагирала. Извън предаването със сигурност не би ми било приятно, защото ми се струва прекалено... Как се казва, Сена му е хванала вече врата и започва да стиска по-малко. На Касинджир. Да, а по кой обича такива ограничения? Никой не обича да бъде ограничаван. И то в самото начало, тук даже няма обещание, няма, ние сме заедно, в отношения сме, което пак не дава право на единия да ограничава другия, но да кажем, че има някаква причина, която може да оправдае някакво такова поведение. Да, да. Ами, какво да ти кажа, според мен не случайно виждаме това нещо, защото със сигурност то ще породи дългосрочни конфликти, които те първа сега започват и за бъдеще ще ги наблюдаваме. И също така, пак отново, тук е момента всеки един човек, който гледа, да се открие в предаването. И тук всеки може да се открие, защото един ще каже, че това е дълбоко погрешно, друг ще каже, че е много правилно и че за любовта човек трябва да се бори, няма граници и така нататък, всякакви тем подобни клишета, които, както и миналия път казах, аз въобще не харесвам. И съм така на мнение, че всяко едно нещо е красиво, докато е поставено в някаква нормалност. Когато излезе от нормалността, то може да бъде всичко друго, но не е красиво. Ти мислиш ли, че нормалността е вървежна в днешно време? Не. Не мисля, но пак казвам през призмата на психологията, на националната сигурност, която съм завършила. Наистина се придържам към правила, защото съм наясно всяко едно отклонение какви рискове може да има. Просто понякога хората са доста лековерни в поведението си и смятат, че едно леко стъпване в страни няма да има никакви последствия, но това в огромен процент от случаите не е така, има последствия, те може да са моментни, може да са дългосрочни, но всичко, което ние правим, влачи нещо след себе си. Това ми напомня за този филм Ефекта на пеперудата и ми се струва, че наистина в днешно време повече живеем според максимумта, той живот е много кратък, как ще живеем, се ограничаваме, мига, да, няма деня, значение, да, а пък то не е. В някакъв момент се оказа, че живота е доста по-дълъг, отколкото сме си мислили и тези последствия, за които говорим, почват да ни настигат. И за щастие, както казвам, не се умира толкова лесно. Нали? И слава Богу, за да може все пак да продължаваме като вид. Да. И преди да приключим, защото, за съжаление, времето ни притиска, направи ми впечатление и едно друго момиче, Лия, която пък се почувства засегната, че тя е дала идеята да отидат на партито, на съседното парти, на което не са поканени, обаче тя не е реагирала, не го е направила, т.е. предложението си е останало на думи, но някой се е възползвал от нейната идея и всъщност
е реализирал това нейно желание и се получи в крайна сметка в тази вечер. Позитивно се разви ситуацията за Валерия, а пък Лия страдаше, че е останала да си пасува на диванчето. Имаме ли право да се сърдим, това ми е въпросът, за това, че някой е направил крачка, а ние сме останали в страни? Аз смятам, че като цяло с порастването най-важното нещо, на което би следвало да се научим, е да не се сърдим. Защото докато сме малки, се сърдим на родителите, като пораснем започваме да се сърдиме на политиците, на властта, после сърдим на вселената, а всъщност всичко зависи от нас. Така че признак на порастване е това да не се сърдим и да не търсим негативите в другите хора, първо в себе си. Ама то е по-лесно. Да, разбира се, но доста неефективно. Неприятно е. Аз не казвам, че тази постъпка трябва да бъде толерирана. Нормално е тя да бъде така маркирана като нещо дълбоко неправилно, но оттам нататъка вече Лия може да си извади извода, че в крайна сметка хубавите идеи или би следвало да се реализират, или да не се споделят, защото и в исторически план примерите за такива неща са хиляди. Така и споменавайки Лия, други момичета видях, които на самото партия, на което Валерия се присъедини без покана, посърнаха. Очевидно, физиономиите им се смениха изключително видимо. Те станаха недоволни, нещастни, което пък на мен ми се струва, че е свързано с някакви очаквания, които човек има. Нали? Отишъл си там и ти имаш очаквания как ще се развие вечерта, какво ще се случи. Да. И реално твоите очаквания не се реализират и ти си нещастен от този факт. Но не защото някой нещо е направил, а защото ти си представил нещо, което не е свързано с реалната ситуация, очевидно. Ами просто за мен ситуацията изглеждаше така, сякаш те са вложили усилие в нещо, което практически е било все тая, дали ще го вложат или не. Което вече поставя човека в една неприятна ситуация. Един вид да се чувства като марионетка, просто да се разиграва някакъв цирк, но това да няма никакво значение за последващите действия. Така е и самото. Аз пък даже толкова от постъпката на Валерия не се впечатлих, колкото от постъпката на Евгений, който седна между момичетата и каза: момичета, аз всичките ви харесвам и все още не съм направил своя избор, но сега ще отида да дам роза, за да аплодирам едва ли не поведението на Валерия, която, нали, постъпи погрешно спрямо вас. Но тук вече виждаме мъжкото его. Моето усещане беше, че в този момент Евгений се е почувствал изключително зачетен, издигнат на пиедестал. Така, егото му е много сериозно докоснато и последващата му реакция беше да, естествено, да подкрепи това нещо. Но пак казвам това, в случая беше доста егоистична реакция за мен лично, наблюдавайки отстрани, без да бъдат отчетени всички последващи реакции, на които ние ще станем свидетели. Аз съм убедена, че ще станем свидетели. Нямам търпение да ти кажа честно, защото независимо ние много често напомняме, че това е контролирана среда, че все пак хората са поставени в нетипична ситуация, че там всичко е по някакъв начин преекспонирано, но е изключително интересно. Ти самата каза, всеки може да се намери в някои от образите, които виждаме. Така че даже трябва да си призная, че имам група приятелки, които не гледат Ергена и не го коментираме всяка вечер в чат, когато тече сериала. Има, има. Интересно е. Ще видим и другата седмица. Тогава ще има още участнички, които са отпаднали, а и темата за мъжете и това как правят избори също ми се струва изключително интересна, така че и нея ще разгледаме с теб в някакъв момент скоро. Много ще се радвам. Не пропускайте епизода на Завръзки следващата събота. Подготвили сме ви много интересни теми, които ще разгледаме с нашите събеседници, с моя ко-водещ Лили Стефанова и с поредните момичета, отпаднали от Ергена.